За какво се използват електролитите и защо са всъщност толкова полезни? Много рядко хората говорят за това нещо, но е хубаво да го знаете. Електролитите не са просто спортна добавка. Те са жизненно важни минерали, от които тялото ни се нуждае. Особено, примерно, ако си активна, тренираш, потиш се повече или спазваш хранителен режим с ниско съдържание на въглехидрати. Първото основно нещо, което правят те, това е хидратация на клетъчно ниво. Водата сама по себе си не е достатъчна. Без електролити като натрий, магнезий и калий, тялото не може да задържи и използва водата ефективно. Второто нещо, което правят, това е поддържат мускулната функция и издръжливост. Те поддържат реално баланса между свиване и отпускане на мускулите. Недостига им води до крампи, слабост, забавено възстановяване. Третото, фокус и ментална яснота. Това е изключително важно, поне за хора като мен, които работят. Електролитите участват в провеждането на самите нервни импулси. Дори лек дефицит може да доведе до замаяност, отпадналост или липса на концентрация. Също така, много са важни за подкрепа при отслабване и кетонни режими, ако използвате такива. При нисковъглехидратни диети се губят повечето течности и минерали и затова е хубаво да се използва някаква електролитна формула. Също така, подобряват работата на сърцето и кръвоносната система. Калий и магнезий имат ключова роля в регулирането на сърдечния ритъм и кръвното налягане. Ние сме говорили за това нещо. Така че дори и само един прием на ден на електролити може много да подобри енергията ви, тренировъчната издръжливост, възстановяването след натоварване и дори състоянието на кожата.